Некои казват, никъде в Библията не пише Исус не е казал да пости, като заповед. Но е казал, той е казал, а когато пости, не правете лицата си намръщени. Да. И не се правете така пред хората, че да разберат, че пости. А постете на тайно. И Бог, който вижда на тайно, ще ви въздаде наяве. Амин. Но когато заставате на молитва или постите, какво трябва да правим? Трябва да простим на всички човеки. И затова, нали, в събота беше прошка, а и сега, прощавай, Панчо, прощавайте всички. Ако някой съм го скърбил, нарази, прощавай. Простено ви, ако вие нещо сте ме оскърбили, или одумвали, защото вероят, че нещо сте си говорили против мен. Ели добро, ели лошо, от сърце ви прощавам. Нали? Това ние да бъдем като едно семейство. Това иска Господ. Амин. Да си прощавам един на друг. Хората в света, ето чувам ги хора, нали, комши, някои там комунисти си, прощавай, днес е прошки, комши, прощавай. А ние християните не смеме да го кажем. Прощавай, толкова е лесно. Хората се запънат нещо от някаква препирня и стигат и накрая до бой. А когато говорят, един трябва да каже, съжалявам, Панчо, извинявай. Абе толкова лесно, съжалявам, извинявай. И хората се помиряват и войната спира. Обаче гордостта е голяма на хора. Аз не, но той ли да го прощава? О, откъде накъде? Той не е от нашата. Той не е от нашата, няма да го прощава. И така ще говорим за прошката, но понеже ни постави брат Христов въпроса, нали, за поста, дали могат да поста обладаните. Обладаните не може да искаме нищо от тях. От тях само трябва да бъдем внимателни, да не ги дразни, защото те се дразнат от най-малките неща и това не го разбират, най-много не го разбират родителите и роднини. Родините искам да им се налагат, наложат от такъв, който е психично болен. И той се взривява и почва войната. А такъв човек не трябва да се дразни. Не трябва кротичко, внимателно. Господи, благодарим и ти, Исусе Христе, Сине Божи, че ни събра на вечерна молитва и тази вечер. Ето Православната църква започва 40-ница, в която ще се смиряват нашите брати и сестри. И ние, които можем да постиме, да се смиряваме и да помагаме и да не се осъждаме ни и други, да не се презираме ни и други, но да се смиряваме. И ни дай, Господи, простителен дух, да простим на всички човеци, Амин. Които са ни наскърбявали. Да, откакто се помним до днес, от сърце им прощаваме и те молим и ти да им простиш, Амин. Или те живи, или мъртви. Молим те, покажи милост и от нас, грешните, и помогни ни този пост да бъде за Твоя слава, Амин. За укрепване на духом и телом, да укрепнем, за да можем да устояваме на изпитанията. Амин. Господи, молим те за тежко болните, за Васил. Да, Господи. Вели се на Васил, върни го в живота, удължи годините на земния му живот. Смили се на Розалия, Господи, мина през тежки изпитания, смили се на дъщеря й. Развържи този дом и освободи от всякаква проклятие и всякаква клетва. Молим те за това, той сън на сестра Цецка, моля те да я обадиш от тая змия, която ти си ѝ показал. Може би тя иска да помогне на някакъв човек, някаква жена или мъж, да бъде очистен от греховете си, от неправдите си. Но този човек има дух, който има опасност, но слава Богу, че не е ухапана. Помогни ѝ да бъде внимателна към хората, да не се доверява на хора, които са атеисти или противници на вярата. И те молим за целия български народ в тия дни на смирение пред теб. Да, повече и повече българи да дойдат до смирение, до покаяние, до вяра, да дойдат до новорождение, да се родят отново и да наследат вечен живот. Амин. Молим ти за всички
християни в България, католици, православни, протестанти, евангелисти, които и да са, каквито и да са, те са Твои чада, за всеки един от тях Ти си страдал. Ти не си умрял само за православните, не си умрял само за католиците, не си умрял само за пересятни и баптисти. Амин. Ти си умрял за всички човеци и за тия, които не Те познават. Умрял си за всички човеци на планетата, които повярват, ще бъдат спасени. Амин. Благодарим Ти, Господи. Благослови и домовете ни, благослови роднините ни, близките ни. Молим Ти, Души Святи, и мини с Твоята сила от темето на главите ни до пръстите на краката ни. Изгори всяко демонично присъствие. Да се разпръснат всички болести, зли и нечисти духове. Да се възвеличи Господ на силите в живота ни, в домовете ни, в църквите ни в България. Слава да бъде името Ти. Благослови нашите брати и сестри, нашите сънародници, пръснати по целия свят, където и да се, молим Ти да им помагаш и да ги пазиш живи и здрави. Слава да бъде името Ти. Пади между нас и ръководи ни, Души Святи, и поклон на името Ти, Свята Тройце, един Бог в три лица, Отец, Син и Светия Дух. Амин. За теб имам една маргаритка на зелена ливада. Искам да ви кажа само, че Властило е в доста тежко състояние, значи Розалия, ние се чуваме всеки ден почти, ми казва, че докато чете словото, той просто заспива, унася се, той беше температура, в момента е на антибиотик. В тежко състояние трябва много молитви, много вяра, много сила, защото възможно е да има рак и рака да го вика кожа и кости. Айде, сестра, отецки, давай. Аз те реши да Yeah.
101. Некрасиви речи молви, ни добрес, ни живота ми, сами Исус живота вече не верую, всичко в Тебе имам, о Христе. Слушам зова на Иисуса.
Бог є твой приятел, вере мой друга, него сам поклявав, себе си предав, що който е най-малък между всички вас, той ще бъде голям. А Йоан продума и рече, наставниче, видяхме един човек, който в твое име изгонва бесове и му забранихме, защото не ходи с нас. Исус му рече, не забранявайте, защото който не е против вас, той е за вас. А когато се приближиха дните да бъде взет от света, той се обърна към пътя за Йерусалим. Изпрати пред себе си вестители, те отидоха и влязоха в едно село Самарянско, за да приготвят за него. Но там го не приеха, защото имаше вид на пътник за Йерусалим. Като видяха това учениците му, Яков и Йоан, рекоха, Господи,
Искаш ти, да кажем, да падне огън от небето и да го изтреби, както и Илия направи. Но той като се обърна към тях, смъмра ги и рече: не знаете от какъв дух сте вие. Защото Син човечески не дойде не за да погуби човешки души, а да спаси. И отидоха в друго село. И когато те вървяха по пътя, рече му някой: Господи, ще те последвам където и да идеш. Исус му рече: лисиците имат леговище и птиците небесни гнезда, а Син човечески няма де глава да послони. Други му пък каза: върви след мене, а той рече: Господи, позволи ми първо да отида и погреба баща си. А Исус му каза: остави мъртвите да погребават своите мъртвци, а ти върви и проповядвай Царството Божие. А друг един рече: аз ще тръгна след тебе, Господи, но първо ми позволи да се простя с домашните си. Но Исус му каза: никой, който е сложил ръката си върху ралото и погледва назад, не е годен за Царството Божие. Амин. Дойде мисъл, кой е по-голям? Тая мисъл и днес идва на мнозина. На мнозина, които си мислят, че са по-голями. А вижте какво казва Господ. Кой е по-голям? Той, който е най-маничен. Пред Бога това е най-голям. И затова казва: ако не станете като децата, няма да влезете в небеското царство. Няма да влезете. А какво правим човек? Искаме да бъдем голям. Искаме да бъдем голям. И все не можем да се отървим от това големство. Кой е по-голям от другите? Православните ли са най-големи или католиците? Или пък баптистите ли са по-големи и пенсиатни? Кой е по-голям? Който в православните се смири, е най-голям. Който в католическата се смири, е най-голям. Който в баптистката църква се смири, е най-голям. Който в пенсиатната смири, е най-голям. Най-голям. Имах едно видение на времето за една женица, която се седеше до вратата на Бачо Пиротам, в ляво. И я виждам цялата свети в като слънце, с снежно-бели дрехи. А тя беше мачкана там, свити и седи във ъгъл. И се заинтересувах от тази жена. Имаме, каква е тази жена? Духовна ли е? Кръстена ли е? Има ли дарби? Не, вика, няма никакви дарби. Обаче тя пита: има ли някой човек, който да има нужда от обслужване? Някоя жена, някоя дете, някой болен. Отива, намира този човек, отива в дома му, почиства му, сготви му, напазарува му, измие го, изкъпе го, ако е болен някой, ако е болна жена, и си отива. И си отива, това е. Нито дарби, нито пророчества, нито видения, а Господ ми дава, че тя свети. А там на Авона се качват хора, които казват: ние 50-те сме, нали, над всички останали. Другите не приемат кръщение в Святия Дух, но ние пък са номинални християни. Така си мисля и си говориме, нали, аз ви казах събота, че една сестра ми е писала едно писмо за това, че много хубави проповеди в Бургас и накрая се казва нещо се плювне, пърли някоя кал по адрес на православни и по адрес на баптисти, по адрес на някои други. Мислих по този въпрос и забелязах също. Забелязах, не трябва да говорим истина. Чудесна проповед днеска имаше за поста. Дали сега си Панчо ми каза да си включа тая пловдивската, намерих я пловдивската 50-на телевизия и до нея съм се служил тази на Благовест Беле. Е, те са заедно, те са близо. Те са една до друга. И превключат тук тая да видя и тия. И тия говорят за смирение, и уния за смирение. И тия говорят, нали,
Идвам до убеждението, че така се инструктирам. Чудесна проповед от този човек, смирено говори православни и накрая каза. Постът на православните е истинския, а не като на католиците. Е, това не трябваше го казвам. Слушам една чудесна проповед по българска християнска телевизия, едно чудесно свидетелство и накрая се казва. Еми да, така е, защото нали, ние 50-тите сме кръстени святия. Не, не като православните да се молят, вика на Мария. Значи, 50-тите могат да дойдат и кажа, брат Петър, моли се за мен. Нали? Могат да го направят. А православните няма да право да кажат, майко Богородице, моли се за мен. Аз по-голем ли съм от нея? По-голем ли съм? Същите думи ги чух на времето в една друга евангелска църква и накрая им казвам, те казват, брат Петър, моли се за мен. А, няма да се молят. Ма наистина, а наистина ми казват, няма да се молят. Защо? А вие сега говорите, че майката на Исус не може тя да се моли на Исус за нас. Тя не може. Аз по-голем ли се от нея? А аз мога, нали? Еми, няма да се моля. Ама наистина, а наистина ви опомнете се, бе, внимайте какво говорите. Каква е истината? Бе, Бог обича всички християни, бе, той умрел за всички християни на тая планета. 2 милиарда и 500 милиона знаят. А колко не се знае? Знае се, че има 2 милиона и 500 милиона християни на тази земя. Исус е умрял за всеки един от тях. И Той бди за всеки един. Ако падне, Той ще му помогне да стане. Но, когато отиваме при Него и казваме, Господи, аз не съм като православните. Какво е това? Фарисейски клас. Не съм като евангелистите. Фарисейски клас. Не съм като католиците. Пак фарисейски клас. Защото във всяка деноминация, благодаря, брат Христо ми даде едно списание, обичайте се, католическо, където има много свидетелства, защото ние не ги знаем тия свидетелства по целия свят. Хора, които са избрали за тая вера, които са умрали за името на Исус, от всички деноминации, от всички, в България има хора, които са загинали, избрали, имат свещеници, които са избити. Тия свещеници има един епископ Борис, точно Димитър Денс, кой е застрелил един. Защо мълчи православната църква, да не го канонизира сега? Той е мъченик. Както си служи литургията, влиза един пиян свещеник, който е бил ченгер на държавна сигурност и с пистолета го застрелил. Той човек къв е? Би мъченик на Христовата. Къде е той? Не е спасен ли? Защото е православен. И не само той. Във всяка деноминация, ето аз ви казвам, за мен и Господ ми е открил, абсолютно във всяка деноминация има хора, които са в небето. Сестра Костадинка от Мантилийската. Мишев от Конгрешанската църква. Георги Тодоров от 50-та църква. Хора, които са в небето, Бог ми е открил, че са там. Ходят бели дрехи. Няма значение. Никола Велев от Православната църква. Николе, радвай се, ти спечели вечен живот. Да ти го каже това съдята на Вселена. Да ти го каже съдния Панчо, радвай се, ти спечели вечен живот. Господ да ти го каже. Това е, да си спечели вечен. Как ще го спечели? Като вярваме. Като вярваме и се смиряваме. И сме послушни на Словото Божие. И не се перчиме пред другите. Кво да се перчиме? Кво сме повече от другите? С какво имаме ли нещо повече? Крила или нещо да имаме? Това, което го имаш ти, това го има и брат ти. И така. Този дух дойде и мисъл и сега някои казват. Дойде ми мисъл. Нали? Това е от Бога. Ама разни мисли не искат и идват в главите. Не дай да говори, че от Бога, като не знаеш дали от Бога. Ето, дойде мисъл.
От Бога ли беше тази мисъл? Нали, те са апостоли. Не беше от Бога. Какви ли не мисли ми? Казахме му да не изгонва бесове, защото не върви с нас. Еми и също, той е пак и този момент, в този момент днес атмосферата е също. Онзи не е истински, защото той не върви с нас. Но вижте тук какво предупреждава Господ. Аз го казах в събота за този случай. Нали, даде ми се там за... че Бачо Киро, е Бачо Киро, да бъде на Ливада, един мъж, стои там, близо до вратата и казва, тук искам да царува тинчевистки дух. Аз носа някаква погача, някаква храна. А мисля да му я дам на нея, но като каза това, века мало не. Тук ще царува Христовия дух. И си спомни, а ми зададе това, че при него три момчета стоят такива и аз казвам, здравейте, слава на Бога, но те мълчат и се посмиват, не ми отговарят. Не ми отговарят. И си спомних на времето, че ме поканиха в Пилинци да се моля за един брат Тинчевиц, който беше на смъртен удар. Наредили се сина му, снаха му там, некои аз влизам в сутерена, той лежеше на едно легло. Здравейте, слава на Бога, брати и сестри. Пълно мълчание. Подавам си ръката, те си дърпат. Викам, защо бе? Ние не се поздравяваме с други човеци, освен с нашите, али техните, освен с тинчевите. Светите хора. Какво казва Исус? Ако поздравявате само ония, които вас поздравяват, какво толкова правите? Какво си въобразявате, че правите? Какво е това? Опасен фарисейски клад. Опасен фарисейски клад. Сигурно има такива православни. Само ние. Сигурно има само такива методисти. Само ние. Сигурно има такива баптисти. Ние, баптистите, други не признават. Но във всяка деноминация има такива, които не мислят така. Те обичат християните от другата деноминация. Обичат католици, протестанти, православни и приемат. Сега, вижте какво казва, обърнете внимание на тия думи. Който приеме това дете, в мое име мене приема. И който мене приема, приема тогава, който ме е пратил. Защото който е най-малък между всички вас, той ще бъде голям. Идва някой християнин в Исусовото име и ние не го приемам. И казвам, ти от кой си? Ами аз съм еди какъв си. Некога да кажем, има разни сега слово на вяра, слово на мъдро, слово не знам къде и са ли. А, ти не си от нашите. Какво правиш? Не го приемаш. Защо не го приемаш? Ти не приемаш Исус. И не приемаш Исус. И затова ви казвам, че убедих се, че тия неща се планират, защото когато на мене ми предложиха тая турба с пари, която Белев казва, Бог ми даде една турба с пари. Тая турба с пари ми я предлагаха на мен. Обаче имаш условия. От време на време ще говориш против православие. От време, само от време на време нещо говориш против православие. И аз мисля, че това е така се инструктирано. От време на време кажат нещо против православие. От време на време православие кажат нещо против католици. От време на време кажат нещо против баптисти. За да може да тоя фарисейски клас да се захранва от време на време, че ние сме еди кой си, благодариме на Бога, че не сме като това митъри, като тия грешници православните или тия грешници католици. Вярвам, че умишлено се прави, за да може да се поддържа този клас. Затова пазете се, казва Исус. Преди всичко пазете се от фарисейския клас, който е лицемерие. Който е лицемерие. Защото чух тия думи, когато сънувах този сън, нали,
Тук трябва да царува такъв съд, а такъв атом. Когато някой хули други християни от друга деноминация, от друго вероисповедание, за тия хули той крие своите беззакония и своите грехове. Той се представя за много велик християн, а в действително маскира се да скрие греховете си и да се представи колко е велик, колко е чист, колко е велик. И ако Господ ни разкрие кирливите ризи, ще видим кой колко е велик. Ще видим, че всички сме за ада, без изключение, но за това той дойде, за да плати цената, защото ако можеш ли сами да се спасиме с пост и молитва или с нещо друго и с добри дела, той нямаше да идва. Защо да идва Божия син, да го разпъват, да го плюят, да го унижават? И затова този дух вирее и днес по църквите и се подхранва лека по лека и това е. Благодариме на Бога, че не сме като еди кои си. Благодариме му. А ако отидеме там и видиме тия хора, които ги осъждаме, ще видиме, че те живеят може би по-добър от нас живот, по-добър християнски живот, но не знаеме през какви изпитания минават. И другия дух, да падне огън от небето и да ги изгори. Ето, миналия път, може ли брат Христо ме пита за апостолите, може ли и те да са на такъв дух? Ами може, ето ги. Исус го казва. Вие не знаете на какъв сте дух. Какъв е този дух? Какъв е този дух да гори и да избива хора? Вражески. Дух на диктатори. И така, като се издигне, става диктатор. Дали ще е папа или патриарх и почва да налага волята си и да бие и да наказва. Това е не е Христовия дух. Смъмра ги и им рече, не знаете на какъв дух сте. И ние някой път не знаме на какъв дух сте. Ако говориме против братята или сестрите от някоя деноминация или католици или протестанти. Сега ще се заговори много за католиците, защото нали, на 5 май пристига папата в България и ще има хули против католиците. Не отивайте, не го посрещайте, той е еретик и така нататък. Ако мога, аз ще отида на това събрание, където ще бъде на площад Демокрация, казах, ще бъде. В 5 часа ще бъде. Две такива събрания ще има. Но, доколкото разбрах, ще бъде с пропуски. Нали, както едно време, по време на комунизма, ако имаш пропуск, влизаш в Александър Невски, ако не имаш пропуск, обикарахме там по страни. И свещениците, Царство Небесно, свещеник Иван Михов, идваше с 10 пропуски, мине по край нас раздадени пропуски, ние влеземе, той от друго место иде, носи още съберени пропуски, айде и на другите, айде така ни вкарваше да влеземе и ние между другите. Така че, нека се молиме Бог да ни открие на какъв дух сме. Дали сме на Христовия дух? Какъв е духа на Христос? Дух. Дух на мир. На братолюбие. Дух на мир. Дух на святост. Блаженствата. Блаженни. Нищите по дух. Не казва блаженни великите. Великите. Блаженни нищите, ето и тук, блаженно детето, което се смирява пред Бога. Защото Син човечески дойде не за да погуби човешки души, а да спаси. И отидоха в друго село, за това е дошъл.
Но сега ще дойде като съдя. Сега ще дойде и ще бъде страшен за уния, които са отхвърли това толкова милостиво добро спасение на човешките души, а човеците са казали, не ми трябва спасение. И там разказваха ми за някакъв мюсюлманин се озовал в ада и Господ го е върнал и му казал, покажи на хората какво е там. Там има едно чувство на безнадежност. Пълна безнадежност. Няма никаква надежда. И тук за тия, които искат да го следват, те поставят на Исус условия. Единият казва, ще те следвам където и да идеш. Но Исус го предупреждава, лисиците имат леговища, птиците небесни гнезда, а син човечки няма глава, къде да послониш, ще ти се наложи на тебе, да няма къде да послониш глава, ако ми следваш. Няма да живееш в царски палати. Ако ми следваш, ще имаш проблеми, ще те гонят, ще те хулят, както всички апостоли бяха гонени, хулени, затваряни, бити. 11 от тях загинаха мъченически и само един апостол Йоан доживя до дълбока старост, но беше заточен от остров Патмос, беше затворник. Това ще следва ония, които искат да го следват, да го последват. Ще ги хулят, ще ги отвалят, ще говорят против них. Но по-добре е да ни хулят, отколкото ние да хулим. Затова, когато ни хулят, радвайте се. Ако мене хулих и вашите. Когато ви хулят, но да не ви хулят за това, че крадете и лъжете, че правите далавери или нещо друго, а за това, че сте християни. На друг казва, Господи, позволи ми да отида да погреба баща си, но Исус му каза, остави мъртвите да погребават своите мъртвци, а ти върви и проповядвай Царството Божие. И някои взимат тия думи и не искат да участват в погребението на баща си, на майка си, на дядо си, на баба си. Исус е казал, остави мъртвите да погребават своите мъртвци. Какво е това? Фарисейски квас. Е, цитират ми това нещо и викат, ами къде ще погребат да се погребават? Да се погребават. Това е единствен случай на този човек, който починал е баща му. Но Исус му казва, върви след мен. А това не означава, че мъртвите не трябва да се погребават. Ще по-да правим, ако ти почине родина, близък, да го зовеш, така да го зарежеш. Защото си голем християнин. Това, вижте как си тълкуват хората думите на Исус. Аз ще тръгна след Тебе, Господи, но първо ми позволи да се простя с домашните си. Но Исус му каза, никой, който е сложил ръката си върху ралото и погледва назад, не е годен за Царството Божие. Каквото и да прави човек, ако е решил да предаде живота си на Исус, трябва да го предава, без да мисли, че трябва да се опрощава с тоя, па с друг, за да приеме Исус. Приемаш Исус, няма нужда да се прощаваш нито с баща си, нито с майка си. Ще дойде време, когато ще се простиш. Но всичките тия човеци търсят поводи, за да могат да се оправдават. Трябва да се простат, както и тия, които ги покани на сватбата. Ами купих си воловета, тия да ги вида, да ги тикат, преди да ги купиш, не си ли видел дали са стока тия волове или купуваш така, без да гледаш, да сега ще ходиш точно на сватбата да ги... Другия се оженил, третия не знам какво намерил и така всички се оправдават. И точно сега е момента, когато Господ кани на сватбата.
Елате. Всички отрудени и обременени, елате, спомнете си за моята смърт и за моето възкресение. Защо да си спомним за неговата смърт? Защото тази негова смърт победи смъртта. И смъртта вече няма жило над християните. Смъртта е дух, смъртта е лично. Исус, Евангелието в Откровение пише, че смъртта ще бъде унищожена. Тя ще бъде унищожена като лично. Но тя е победена. Както Сатана е победен, така и смъртта. Смъртта за спасените хора е едно заспиване и събуждане в друго измерение. И това измерение е такова, че винаги трябва да помни това, което казва апостол Павел. Това, което око не е видело, око не е чуло и на ум на човек не е дохождало. Това, което Бог е приготвил за ония, които го обичат. Господи Исусе Христе, помогни на своя служител, Тони, учител по музика, да съчетава задълженията си с училище и служението в църква, тъй като директорката на училището не само не му съдейства, но пречи. Бог да доведе до покаяние тази директорка. Благодаря, Господи, сестра в Господа. Амин. Добре на брат Тони да се молиме Бог да му съдейства, ако директорката не съдейства. Ами такива са избрани директорите, за да пречат. Нема какво се чудите. За директори, които пречат на вероучението, пречат на благовестието, пречат на горко им, защото те са учени вече 70 години как да пречат, как да проповядват атеизъм, как да проповядват безбожие, как да се борят с религията. Оня път, нали, казахме, че уния, които казват, понеже е модерно сега, много евангелски пастири застават на воли и казват, аз не съм религиозен. Аз не съм религиозен. И не си дават сметка, че декларират, че по този начин служат на антихристите. Защо? Защото антихристите казват, че религията е опиум за народите. И между марксизма и религията няма нищо общо. Това са две съвсем противоположни идеологии. И когато ти си против религията, ти си за марксизма. Ти си за марксизъм, щом си против религията. Под религията някои разбират религиозните обряди. Религиозните обряди. Кои религиозни обряди? Кръщене, венчавка, погребение, опело. Вие против тех ли сте? Не. И тогава, защо сте против религията? Религията опиум на народите. Това казват комунисти. И те 70-80 години се борят срещу религията. И пастирите застават на аз не съм религиозен. И щом не си религиозен, ти си атеист. Щом не си религиозен. И понеже ги слушам такива, които казват аз не съм религиозен, и натисна там в напиша имената и пастир еди кой си в Google и излиза. Пастир на един класи църква, агент на държавна сигурност от 68 година. И затова не е религиозен. Затова не е религиозен, защото е агент на държавна сигурност. Да ви се сърдат колкото искат, но трябва да говорим истината. Религия означава връзка с Бога. Директна връзка с Бога. Това е религия. Обратна връзка на човека с Бога. Но те си я тълкуват по друг начин. Религия, защото има от сандокус религии. Нали? Религията, примерно на сатанистите. Ама те не имат връзка с Бога. Те не са религиозни. Те имат връзка с дявола. Това не е религия. Това е суеверие. Разлика между суеверие и религия е огромна.
Огромна. Или лъжлива, фалшива религия. Добре, продължаваме. Така. Димитър Ярчев, молитва за здраве, молитва за задължително вероучение. Пак пише отдолу пак. Пак молитва. Добре. Да се молитва, както било. Докато я гласуват управниците в Народното събрание. Брати и сестри, да продължим да се молим за младежа Ивайло. Нека няма промяна в състоянието му, Бог да се смили за него и върне за нов живот в Исуса Христа с траверка. Брати и сестри, да се помолим Бог да изцели внука ми Димитър, 17 годишен, който страда от възпаление на носната лигавица. Не се повлиява от лекарства. Така, 17 годишен Димитър. Господ да смели над него. Пачо има... Само пост. Имаш такъв опит с носните проблеми. Ще се молиме Господ да покаже милост. Това са бележките. По прочетеното, ако имате забележки, нещо пачо искам да кажа. Вчера нашия пастир се върна от извънредна конференция на Методистката църква в Америка. И се оказва, че вече има голямо брожение по отношение на либералната и консервативната стратегия на църквата по отношение на вярата. Либералната е тази, която приема различните и различните бракове в църквата и правото на всеки един, било то обратен, да служи като ръководител, пастир и в църквата да се венчават еднополови. Да. Това е едната стратегия, която вече в Америка е доста застъпена. Започва да се застъпва в скандинавските страни, в Германия, в Австрия, в България. В България и в другите бивши социалистически държави, слава Богу, методистката църква е твърда и отстоява истинската вяра. И по този случай, понеже нашата методистка църква тук в България се финансира от Швейцария и от Германия, ние ще трябва да си търсиме нови спонсори, защото нашия пастор е твърдо за отстояване на истинската християнска вяра. Така че методистката църква стои твърдо за истинската християнска вяра. Българската методистка. Българската методистка, не американска. Българската методистка, но и методистките църкви от бившия социалистически лагер. Също. Те всичките, Полша, Чехия, Унгария, Словакия, всичките тези са за пълното Евангелие. Не искат гейове, не искат никакви обратни бракове и така нататък. Твърдо и те ще търсят. Специално за нашата църква, Софийската и за Варненската, нашия пастир каза, че е сигурен, че ще бъдат намерени спонсори, но другите църкви са в много тежко финансово състояние и не се знае как ще оцелят, много може и да изчезнат. Въпросът е, че Българската методистка църква е на твърдото мнение, понеже има един представител, който беше той, там на извънредната конференция, и един делегат имахме, те твърдо са отстояли тази позиция. Ама но... тяхно мнение. Не, това е официалното мнение на суперинтендента, българския суперинтендент и на българските методисти. Цяла България на мнение, че трябва да се спазва консервативното ние възглед, т.е. пълното евангелие. В България. Аз не съм чул църква, която да казва, че няма да отстоява пълното Евангелие.
Сега това ти казвам. До 21-а година църквата трябва да се разцепи методистка. Който е консерватор, си остава консерватор, който е либерал, почва да си прави... Те и в момента в Америка има достатъчно методистки църкви, които приемат еднополовите бракове. Дори има епископ, който е обратен и е избран и управлява. Сега, за съжаление, в методистката църква, в дисциплината на методистската църква от 200-250 години е заложено, че жени могат да проповядват. Това е техния голям минус. Сега, това е, има и неща, които не се приема. Но дето се казва, не е добре жена да проповядва, но пък е по-добре да няма еднополови бракове и, и обратни да управляват църквата. Това ще трине църквата тотално. Както виждате... Брате, престава да е църква. Добре, благодаря много. Престава да е църква. Това беше. Благодаря много. Това исках да ви кажа. Друг, има и се надявам, че друг да кажа, не. Другите църкви да го приемат. Брат Христо. За мъртвите, брат Петър, още път да го повториш. Да. Като Господ каза, остави мъртви да погребва своите мъртви. Е, какво да кажа? Какво да кажа? Това не значи, че няма да ги... Исус каза на този човек, който Исус го призовава да тръгне с него. И той каза, остави първо да погребя баща. И той казва на него. Но не е казал на Панталей, не е казал на брат Христо, не погребавай баща си. А те го тълкуват буквално и казват, не е на погребение, не ходим. Е добре, баща ти, какво да го прави като добре? Еми мъртвите да го погребавам. Там да стои. Да стои там някъде за хвърля. Да. Те да го погребавам. Е, духовно... това е изкривяване на Божията воля. На Божията воля, на другия му казва, ще върва след тебе. Той го предупреждава. Това са все предупреждения. Син человечески няма къде глава да послони, да знае, че като говориш с мене, и с теб ще ти се наложи да няма къде главата спиш върху камъните, върху тревата и така нататък. Готов ли ти? А сега кой е готов? Кой е готов? Къде спът мисионерите? Пет звездни хотели, нали? А има такива. Африка, Азия, Камбоджа, Сомалия, където трябва да отидат и да проповядват. И за тех си от нас. Няма къде да спът, че спът там в пустинята. Ще спът в... между ловете и между слоновете. Ако искат да върват, ако искат, нали? Никой на сила не ги правят, не ги кара да върват. Има си хора, които искат да отидат, но не са призвани за тая работа. Не ги е поканил Господ. Аз знам за едно семейство, мисля, че бяха от методистската църква, Иван и Майя, заминаха мисионери в Северна България, в едно село, вземаха си квартира и казаха, ние ще евангелизираме това село. И след това дойдоха и викат, ще умреме от глад. Никой от селото не иска да вярва, ние говорим, но никой не иска да повярва. Е, защо бе, братя? Защо бе, сестро? Ама защо не знаеме, бе? Господ иска да бъдем мисионери. Ема иска, ама той не ми е пратил там. Ние сами отидохме. И сега какво правите? Купихме си, вика, кокошки и събираме яца. Та с яйцата да си купиме хлеб, можете за какво да ядем. Не ставате за мисионери. Много хора, ето и сега. Маса жени искат да станат евангелизаторки, искат да станат пастирки, искат да станат епископки. Има такива вече епископки. Утре ще поискат да стават митрополитки и папеси. А те искат, ама никой не ги е поставил. И онзи ден в тая телевизия, българска християнска телевизия, говори на жена такава пастирка и казва, хората неправилно тълкуват думите на апостол Павел. Апостол Павел казва, нали, жените ви в църквите да мълчат. И като
не знаят нещо, да питат мъжете си вкъщи. Това се отнася за неща, които те не знаят. Но неща, които знаят, може да станат и да проповядат. Там няма спиране. Няма спиране. Това смятат, че знаят и край. И това по целия ефир в България се говори. Жени, опитайте да знаете ли, а има ли начин те, тия папеси, дали не знаят? Те всичко знаят. Те знаят. Обаче той водещия малко каза, а как трябва да бъдат облечени, вика, тия пастирки? А тя вече се нарисувала тук на червила сини такива. Ами не, те, говори апостол Петър там, да не се кичиме, ама това еврейските жени, вика, много са се кичили с разни, както и другите. Да не се кичаме с такива. Аз имам снимки на еврейски жени, защото тук ме е доса една мисионерка, каза една лъжа в НДК-то, че в Израел покривали главите си само проститутките. Това белих, че те са проститутки. Аз снимах, имам снимки на пазара в Израел, в Витлеем, там Яполи беше, всички жени са с бели кърпи. На пазара, възрасти, млади, тия жени проститутки ли? С бели кърпи. Ама там е горещо и затова хова с бели. Горещо, дали е горещо, дали... Това вика се от нас само за ориента. Имаш един брат Фоти Янев. И той каза си. Божиите заповеди са еднакво валидни за всички географски ширини и дължини. За екватора, за полюс, за Япония, за Америка, за Испания, за България. Всички географски ширини. Щом има такава заповед, няма какво да се обуви. Няма какво да се обуви. И си намират отговори, защото, ама вики, българските жени се кичат. Кога българските жени се кичат? На някой празник. Ели, кои са тия жени, дето се кичат? На разни танцови състави. Yeah. Дошъл някакъв американец, тук много му харесали, нали, тия танцовите състави, и той тръгнал по родопите тук, там и гледа овчарите, ама чакаме те овчари, аз ги чакам да бъдат облечени така, техните жени с пендарите, с носите, а те вика... А те... Еми... Това е верно, това са танцови състави, обаче това българските жени не ходят така. Така може да има и в Израел някакъв танцов състав и оттам да си вадат извод. А, ето гледайте ги жените как са ритичени. И казва, ами Сара вика, Сара беше се накичила, за да я хареше там Авимелек. Сара не пише, че се е накичила, пише, че е красива, че е хубава жена. Никъде не пише, че са накичила Сара като тя. И се е нарисувала, нали, и се е нагласила. И с пендарките. Както египтянките, да. Това е начин да се измъкнеме, но това е истината. Отстъпление. Отстъпление. Не се заблуждавай. Пастир ели кой си и съпругите. Пастирка ели коя. А пастир. Презвитър. Знаете ли тя какво значи пастирка? Тя трябва да знае всичките овци, коя овца е болна, коя има проблеми, коя не има дърва, която не си е платила палото, парното. Всички тия трябва да ги знае пастирката. А тя е пастирка по име. Нали? Сега ще чуете пастирка, еди коя. Ние с Панчо не ги признаваме за пастир. Признаваме ги за сестри, а не за пастир. Нито за епископки. Така е наредил Бог, нали? Има на кой Вселенски събор, забравих сега пише, жена да не влиза в алтара. Специално, специална служба има за такава, която трябва да й поръчат да помага на свещеника. Специална, тя се подстрива по специален начин, олтарица. Олтарица, ма там е записана на това с
Вселенски събор. Жена, забранява се на жена да влиза в алтар. А тия са си направи такива алтари. На евангелските църкви къде е алтара? Амбона. На жена е забранено се качва на амбон. Алтара е амбона. На тази англиканската църква, алтара е това иконите, нали, което е пред алтара, православната църква, е отзад, зад амвона. Отпред амвона, там се служи, проповядва се, а иконите са отзад, зад служители, в англиканската църква. И то е същото. И оттам пък в протестантските църкви, и когато се качват на амвона да проповядват, какво означава? Нарушава заповед на Вселенски събор. А, е, те там някакви старци се събрали и гласували. Нема старци, те са от целия свят, Вселенски събор. Се събрали епископи, ти решава. Това да бъде. Нарушаваш го. Еми, си отговараш съдния ден. Отговараш си. Добре, брат Христо, дигаш ръка и не му давахме дума. С това нещо, че жената може да бъде пасека, показва, че тия 1800 години, 18-19 века, християни са били недоучени и са не разбирали добре словото. Сега те го разбират и го развиват. Добре, друг има ли някой да пита нещо? Ако няма, да се изправи. Благодарим и ти, Господи, че имаме тая възможност. Ето ние виждаме, че настава отстъпление по целия свят. Да, Господи. Настава отстъпление от Божието Слово, а това означава, че ти ще се засрамиш от такива човеци, ти казваш, който се изсрами от Словото ми, който изопачава думите ти, ти ще се отстраниш от него. И той ще си мисли, че те проповядва, че е християнин, но ще измами себе си. За това те молиме, ние, събраните тук на това място, да вярваме пълното Христово Евангелие. В чистото Христово Евангелие. И да се покоряваме на Словото ти, не на авторитети, не на човеци, не на каквито и да са били велики евангелизатори, но да се покоряваме на Твоето вечно Слово, защото думите, които ти говориш, са дух и живот и всяко отклонение от Твоите думи води към смърт. Опази ни да не се отклоним и ние от Твоите думи, да не се отклоним от Твоя дух и да не приемем някакъв друг лъжлив дух. Като тия Твои велики апостоли Яков и Йоан не разбираха на кой са дух. Защото си дошъл да спасяваш души и ни дай, Господи, ревност, желание, твърдост да устояваме и да водим души при Теб, за да бъдат спасени. Нека да царува Твоя дух в нашите сърца. Нека Христовия дух да царува на това събрание. Христовия дух да царува на боле на ливада. Христовия дух да царува в православните църкви. Христовия дух на любов да царува в католическите църкви. Христовия дух на мир и любов да царува във всички евангелски църкви в България. Господи, моля Ти, изобличавай тия, които сеят омраза между отделните християни. Амин. Тия християни, които говорят с злоба и с омраза към другите. Молиме Те, пази ни, нито един от нас да не стане мразещ християни, но да обича братите и сестрите, независимо къде се събират, в коя кошара, от коя кошара, защото Ти каза, че имаш много кошари. И ще дойде време, когато ще събереш всичките си овци от всички кошари и ще отлъчиш всичките кози от всичките кошари и ще ги отделиш. Господи, да не бъдеме от козите, но да бъдеме послушни на Словото Ти, да се смиряваме и да изпълняваме Твоите заповеди и да не се печим като кози. Молим Те да ни опазиш от фарисейския квад,
който е лицемерие. Упази ни, Господи. Благослови ни, Господи. Благослови домовете ни, Господи. Благослови роднините ни, Господи. Благослови църквите ни, Господи. Благослови страната ни. Благослови всички българи. Амин. По целия свят, по лицето на целия свят. Моля те, помогни ни да се обичаме едни други и да си помагаме с мир и любов. Молиме те сега за този младеж, Димитър, 17 годишен. Има възпаление на носните кухини, от които не се получава изцерение. Ти си мощен да го докоснеш. Димитър да бъде здрав, за да може спокойно да диша. Господи, всеки орган е важен за човешкото тяло и ти страшно и чудно си ни сътворил и затова те молим и Димитър да бъде изцерен за твоя слава. Господи, Ивайло е все още в тежко състояние. Молим и те, помогни му да се върне. Помогни му, Господи, смили се и промени състоянието му. Смили се над него. Ето ти казваш, ония, които разчитат на твоето милосърдие, ще имат успех и ще живеят. Ние разчитаме не на себе си, ние разчитаме на твоето милосърдие. Разчитаме на твоята любов към този човек и затова те молиме, върни го в живота и цари го, Господи, помилвай го. Смили се за брат Димитър Ярчев, му дай съвършено здраве. Амин. И отново и отново те молиме, Господи, за задължително вероучение в България. Знаеме настроенията на нашите управници, но въпреки това се молим и вярваме, че ти можеш да промениш тая планина, която са изградили в Народното събрание и запрещават на децата да получават религиозно възпитание, да получават християнските добродетели. Ние те молим тези човеки да ги вразумиш, да ги изобличиш, да ги разкриеш, да ги подгониш, за да дойдат до покаяние. Амин. И да не пречат на благословението на българските деца. Молиме те за брат Тони, учител по музика. Защити го от неговата директорка. Амин. Господи, ние знаем кои бяха директорките и какви бяха директорките, атеисти, безбожници, които не ги интересуваше, а се стараят децата да бъдат възпитани в атеистичен дух и сега се чудят как да възстановят добродетелите на децата в България. Защити го, опази го, а не я изобличи за хитростите и за лукавщината й. Сега те молим да минеш от глава на глава, от сърце на сърце, души святи в името на Исус и да преминеш през телата ни, през душите и духовете ни, да очисти всичко това, което не ти е угодно. Молиме те, Господи, за този сън, който е с нула сестра Цецка, не знаеме за кой се отнася. Молиме те за Антуанет, заплел се е с заеми. Твоето слово предупреждава, който взима заем ще стане слуга на заемодавеца и сега неговите приятели, на които е раздал заеме, не искат да му върнат парите. И те молим тези негови приятели да ги подгониш, да не им дадеш сън, да върнат парите, които са вземали и да не ограбват Тони, и той да бъде успокоен и терен и спокоен. Но дай му занапред да бъде мъдър и твърд. И да не се поддава на изкушение и на съблазни. Господи, опази отново и отново те молим за брат Васил. Дигни го, по-човешки е невъзможно. Но за тебе е възможно. Умъртви този демон на рака, който се е настанил в панкреаса и в черния дроб. С огненото си присъствие, души святи, в името на Исус те молим, Васил да бъде изцарен за слава Божия. Да се прослави името ти и сестра,
Розалия и Кристина да се зарадват в изцелението на Васил. Молим ти за други тежко болни, които са по болничните легла. Молим ти за Боримира, за майка и Ценка. Молим ти за Имела и цари ръцете. Молим ти за други сестри и братя. Молим ти за Симеон. Благослови го и помилвай го. Молим ти, Господи, за дома на брат Панталей. Целият му дом, защити го, имах някакво съновидение, че там дявола е заложил някакви змийски яйца да не се появят и да не стане връжда. Моля ти да опазиш дома му, молим ти за брат Христо, за децата му, за Панчо, за брат Патриков, дъщеря му, за брат Иво, за баща му, укрепи баща му, молим ти за сестра Бойка и цари краката й. И цари Господи, духа, душата и тялото и за Йоанна, и за Кирил, и благослови ги, помилвай ги, молим ти за Галина. И цария, благословия, молим ти за дъщерите, и за зето, и за дечицата, за внучетата, и Господи, помилвай ги. Молим ти за Владимир, за пълно и царени. Молим ти за Ради, Господи, помилвай го и сестра Нина, укрепи здравето, силите, пази ги, Господи, и слава да бъде на името ти. Молим ти за Стра Джинка, за Димитър, за другия Божидар ли си казваш и другия внук, пази ги от всяко зло, милост, Господи, за Явор, за Кристина, за целия им дом. Помогни, Господи, молим те, за Юлия и дай му съвършено здраве и съвършено изцеление. Господи, помилвай ни, благослови ни, бъди с нас и ръководи ни, молим те за брат Ясен. Господи, цари го, слава да бъде на името ти. Молим те за брат Панчо, за неговия дом, за роднините му, моля те за моята сестра, благодаря ти за силите, които й даваш. Господи, на тия години на 90 да е бодра и радостна. Пази я да не се отвори нито на ляво, нито на дясно. Господи, помилвай всички наши брати и сестри, които са тук, които ги няма. Брат Кирил и неговия син Кирил освободи го това демон на хазар. Да напусне този демон духа, душата и тялото на Кирил. Молим те за Елена и Цария и помилвай и освободи я. Молим те за брат Пламен и неговия дом, за сестра Иванка и нейния дом, и за всички наши брати и сестри, за сестра Цецка, за Николай. Молим те, промисли за Николай, Господи, да си намери другарка и да създаде едно добро християнско семейство. Помилвай ни и благослови ни, пази домовете ни от крадци, от разбойници, от грабители, от лъже Христи, от антихристи. Господи, опази ни и слава да бъде на името ти. Амин. Молим те, опази църквите в България от люти вълци, които не щадят стадото, и такива, които говорят изопачено, да привличат ученици към себе си за гнусна печалба, макар ти да казваш, чрез апостол Павел, души святи, едни проповядват от партизанство, други за гнусна печалба, трети от добра воля. И слава на Бога, че Божието Слово се проповядва в България. Оние, които имат добри сърца, ще попадне на добра почва и те ще дадат плод. Едни 30, други 60, други 100. Молим ти и за работници на църквата, защото нивите са пожълтяли, а работници малко. Слава да бъде нивито ти, Господи, някъде живите, нивите вече са ожърнати, но има класове, които ние трябва да събереме, за да бъдат вложени в твоята житница, понеже ти не искаш нито един клас да падне на земята, но всички твои деца, за които си платил скъпа цена, твоята кръв си ги измил и спасил да бъдат в Твоето небесно царство и да гледат Твоята слава. Опази ни, Господи, да опазиме вечния живот. Амин. Дай ни твърдост да отсичаме, да отричаме всяко изкривяване на Божието Слово.
независимо от какъв авторитет е, дали е политически или църковен, но да държиме на истината, на Твоята истина, защото Ти си пътя и истината и живота. Всички заедно сега желаем да Ти се помолим и с молитвата, с която Твоя Син Ти е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници и не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина по светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, недотворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разна за нас при Понтия Пилата и страха и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Дух Свети, Господа, живоящия, който от Отца изхожда, комуто се поклоняваме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята Вселенска и Апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Аз я един съм, който разсъждавайте, не знам какво означава. Сънувах, че се намирам пред дома на брат Панталей и баща ми е докарал една кола, която трябва да ремонтирам и там отпред на гренажа да сложа едно зъбно колело на една ос. И аз слагам зъбното колело, но там има канал, че да се сложи зегърка и отпор, че да се сложи шплен, за да не излезне зъбното колело. Но нямам нито зегърка, нито шплен. И отивам брат Панталей и му казвам: бе, да ти се намира такава зегърка или нещо за този шплен. Той вика: бе, не знам, обаче в тех, като влезнах в коридора, в той коридора нека си така обратно от север-юг. Едно дете, около 6-7 годишен, толкова голем, лежи по гръб и подскача така във въздуха на леглото и две жени се молят за него. И аз му казвам: бе, дай да се помолим за това дете, Господ да го изцери. Ти казваш: нека майка му и баба му да се молят. Те ще се помолят, той ще бъде изцерен. И излизаме от апартамента ви, вие имате, Панчо има една нива, голяма нива, която обаче е ожената и са нападали класове. Но там, от една слива, гледам едно яйце и си казвам:
Дали това е яйце на кокошка или на змия, не знам. Викам, Панчо, виж там едно яйце, какво да го правим? Ти викам, остави го там, нека си седи. Излизам от тех и виждам, че баща ми колата, с колата я няма. И го виждам, че отишъл по-настърлиста, а друга кола стои там. И аз отивам там и казвам, а защо си тръгна? Еми, много се забавих, да е то сплети това, тази зегер каква ще намериш? Нещо мъничко е, което трябва да се стави. И вика, аз колата, имах две коли и ги подарих, вика, там на един началник. И това началник дига два такива благодарствени листове и казва, той казва, няма българин, който да не е направил нещо добро за България. Всички живяли на България, българи са допринесли нещо и са направили нещо добро за България. Разбирате? А ние ги категорираме, тия са нечестивци, ние са грабители, тия са... Всеки българин по нещичко е допринесъл за България, защото си обича България. Ама комунисти, фашисти, империалисти, каквито и ще са по нещичко са направени за България. Така ги вижда Господ, така ги вижда Святи Дух. А ние ги виждаме по съвсем друг начин. Само 50-ти са направили добро на България. Другите са зли. Кажете нещо по този съд. Какво означава и за Панчо? Нивата е обжената вече, но има класове, които ти, Панчо и Тебенушка, може би трябва да събирате. Това са класове, които да влезнат в хамбара на Господ Исус Христос. Може би ваши роднини, не знам, някакви далечни роднини на Тебенушка, някакви далечни роднини. Нали, помислете по въпроса. Ако има такива, намерете ги, използвайте сега, да отидете, да ги потърсите, да поискате прошка на празниците, на Възкресение, да ги поздравите и да им кажете две думи за Исус, защото Господ иска да събере и да приведе не само нас, но и родовете ни и роднини. Не знам какво означава това шпленче и тази зегерка. Нещо има, което малко нещо пречи на тези. Обаче липсва. Трябва механи. Малко, но липсва. Ама липсва, аз го нямам. Има нещо, което аз го нямам. Търся го при Панчо, също го нямам. Зегерка и щирче. Казвайте, трябва механизма да се събере и да тръгне тоя механизъм. Това добро коло е завърта другите и то тръгва. Именно, цялата механична. Чакай, разбира се какво става въпрос. Ангренажът това е, което има синхрон между газоразпределението и буталата. Без този синхрон двигателът не може да работи. А пък трябва да е с отребничко, за да се получи синхрон. Ангренаж ли? Това е, което помага два пъти. Система от зебник понова в начало. Абе, това са два механизма, които също правят двигателът да работи синхронно. Обаче като един не е синхронизиран спрямо другия, не работи двигателът. Талото ще отвори. Ще се удари два пъти. Двигателният капец, когато не трябва. Не може да работи двигател без... Ако се скъса, така, няма кълтия на кило. Може би да трябва, че малко нещо, в мене и в нас ни пречи, за да може да работим, Святия Дух да работи синхронно. И в търсенето на това важно нещо, макар и малко, сме склонни да се отклоняваме и едва ли не да забравим за това, което ни е нужно. И там от впечатленията от място, къде сме отишли да го търсим, от тия впечатления вече вниманието ни се измества в друга посока. И минава време. И губим това време, губим възможност за сглобяване. Между другото, мисля, че и на колелата някъде имаше такава зегерка и шплент, който се използва. Ама не мога да си спомня. Има някакво. Такова много мисля.
Виждал си. Някакво много. Това е да законте. Друг път са ми давали такива съдища за някой болен. Нали, тогава ми се казва, че примерно е развалена там хранителната система, нали, не може да се захранва гориво и затова не работи. Или е за повреден двигател, целият двигател, може би сърцето или други неща. Когато се моли за друг човек, да насочи вниманието си там. Сега никой казва, не го учи, Господ той знае. Но Господ иска да каже точно какво... Ние да знае. Точно какво ни боли. Каже ми, боли ме крака, Господ, и цели крака. И боли ме ръката, и цели ръката. Ама нали Господ знае. Мисля, че знае. Ама той иска да чуя от нас. Лекар да пита, какво искаш? Еми, ти знаеш. Господ иска да чуе от нашите уста. Той знае да чуе какво иска. И да не се притесняваш. Нали, всеки да не чака аз или друг или Иво или Панчо, някой друг да му каже да го казвай ти си вие всеки за себе. Боли ме крака, боли ме ухото, боли ме това. Господи, махни го. И да се молим един за друг. Предлагам ви го, в събота го казах, молете се, понеже ме питат някой за век, какво да се моля, стана молитва 5 минути и после не знам за какво да се моля. Ами почвай се, Панчо, Иво, Наред, Димитър и така нататък, Иван, нали? Тук представаш си и се моли за всеки един от нас. И ето ти молитва, ти ще дойде помазание върху тия хора, за които се молиш. Господ ще ги посети. Те пак ще се моля за тебе. И Бог ще те посети. Ай върху тоя, който се моли. Всеки, който се е молил за някой друг искрено, знае, че е почувствал от Господ благословение за това, че се моли. Чувствала е радост за това. Благодат Божия. Да. Разрешавате неговите проблеми. Добре, на този, който се моли. Да. Ти се молиш за проблемите на друг, а с твоите проблеми Бог ги разрешава. Да. Молете се по-усърдно, казвай, брат Христос. Първо, се забравям да благодаря, че молихме се някъде в началото на зимата, края на есента, Господ да покаже милост, да има зима, която да не страдат хората, които, сиромасите, които са без централното отопление. И вярвам, че Господ чу молитвата, за това му благодарим. За това, че ме пази по пътищата от най-лични происшествия, независимо дали се движа пеш или управлявам някакво транспортно средство, му благодаря. Моля го да ми дава възможност да внимавам, да не нарушавам и правилника, и закона за движение. Благодаря му това правилник и аз го нарушавам. Съжалявам, ще му направя една забележка, няма светлини, няма светлини, е сега тъмно, той няма светлини. Мога да го удари някоя кола. Няма стоп, няма фар, няма нищо. Не е за фар, аз имам комбинирано осветление, но го забравям. То е за главата ми, отзад има стоп, отпред има светлини, но просто го забравя. Да, имам го това нещо, имам го такъв фенер. Много хубав, съвременен, здрав, но просто не съобразих, че богослужение се бъде потълно. Тук така, че приемам забележката и изобличението на брата, Господ да ви прости. Обаче трябва да има на самото преводно средство светлина. Добре, казах, молчи сега, нека свърши, после ти ще приказваш. Не, зад има стоп светеш, отпред има факт. Добре, Панчо. Добре. За най-древни неща, дето викаш ти, нещо съм го забравил, не знам къде. Абе, от години, прощавам, извинявам се пред събранието, го задавам с такива неща, трябваше да направя гума на жигулата. Абе, не мога да си спомня толкова зор да съм приел така гума. Абе, не какво е, с две штанги. Не. Най-накрая там комшия с дърводелски стеги, края. Като отидох в провинцията там имам как да напомпам, тя се изду. И разбрах, че това не е било Божието воля тази гума да я правя, защото тя не е... Неверна гума. Щеш да ми изложи. Той си казал някой път, говори брат, абе, не става.
Вместо се спра да помисля, аз благодаря да дадам. Мъчих се цял след обед. Благодаря Бога и за това нещо, за урока, който ми даде. И започвам. Димитър, когато се спомена името му, виждам един така не малък, не голям водопад, брат Петър. Водопад. Вода има отгоре, пада, тръгва в мене. Вода да е. Ето е друг ти. Не за брат Димитър, за това, за болния човек. Да. За Ивайло. Да. А значи, тая река, която продължава след водопада е доста бурна. Обаче в нея виждам някаква лодка, много особена лодка, като тия, те се правят лист хартия. Само че в от тъмна хартия направена. Да, виждам такава лодка голяма, не виждам вътре хора. Голяма. Абе, направена седна от хартия, ма голяма в тези бурни води. Това виждам сега. За вероучение. Сега чувам. Антихристи не могат да го въведат. Антихристи не могат да го въведат. Просто ни управляват такива. Това чувам, това казвам. Еми и ние сме си ги изправили. Да. И когато кажа този първо Тимотея, втора глава, който е спорния стих, молете за всичко и че ви сме поставили, и се молих Господи, защо така, като го каже и брат Петър, ми се кара, защото думите не е, а словото е вечно, но молитвата трябва да бъде различна за различните управници. Една е за благословени управници молитвата, ти казва Господи благослови, може ли Господ да благославя грабители? Те са си грабители, има и такива. Ама ако са верни и им пречи някой, като ги се молят за ден, Господ ще им помага. Ама те същия неверни ми казват, нас Господ ни е поставил тук. Да, това е, ама... Ама не ги е поставил Господ. А, ето за това поставили са се... Има някой, който Господ ги е поставил. Поставили са властта и казва Господ. Да. Няма да споря, спирам. Подминавам го този въпрос. Така... Васил... За момент се мерна някакви сгради, брат Петре, без домограма, като напуснати сгради. Това виждам. Като изоставени сгради. Кой говори? Като изоставени сгради. Абе, все едно изоставени без дограмата ми. Само корпуса. Корпуса на сградата. Има си покрив, има всичко, но няма да виждам. То това няма значение, покрив мога има и това да изоставя. Може Господ да се прослави. И това е за сега, не си спомням друго. Да, добре, паче. За този учител, Тони, значи виждам един цигулар да свири на цигулка. Той свири, да. Така. За брат Димитър Ярчев миналия път имах българска полицейска кола, сега виждам американска. Не знам защо. Трябва да, може би, така си мисля, че трябва да събере съмишленици, с които да отиде в Министерство на просветата и да разговаря с онези, от които зависи въвеждането на вероучение. Защото полицията значи закон. Би трябвало да се постарае в този аспект. Така. Ходихме с сестра Васка. Али мета Софиянски. И той има преди час. Като отидахме там да говорим, представител на БСП, представител на тия турците, представител на тия, около него представител. И той какво да каже? Вика, добре, айде, искам един салон тук да събираме. Познавате нали, господин Патриков. А, точно Патриков. Да, ние сме приятели. Ами, един салон ще ви дадеме на площа Славейко. Устройвали ви. Викам, идеално площа Славейко е много. И Тодор Патриков ще го назначи там да отговаря за нещо по въпросите на религия. Не още го назначава. Разбирате, то не зависи само от квета. Зависи от
съвета там, общинския съвет. И половината ще, какво си гнаш на тия? Или искаме турците, или искаме само. Оли, аз ще кажа, или искаме. Това е, искаме вероучение. Мюсулманите ще кажа, или искаме. Така ще стане. Това е демокрация. Обаче папа Иван Павел казва, прочетах нещо от него и казал, демокрация плюс беззаконие е равно на анархия. Демокрация плюс беззаконие. Това значи анархия. Така да се покоряваме на вечното Божие Слово. Виждам голям храм със златен купол. За тези хора, които поне се молеше, ти се молеше за тук, за групата и там, където посещаваме местата, да бъдем благословени. Става въпрос, че ние да сме верните. Амин. Да. Да не бъдем от козите. Когато се молеше, и аз виждам овче стадо. Димитър, който има възпаление на носната лигавица, първо изповед по мирния договор, след това молитва и пост. Борба между антихристите и християните, значи виждам битка между две армии, конници, които се дуелират с мечове. Еми, няма да спре. Битка за какво не дойде си. Да. Момент. Така да. За Тони. Да. Значи за Тони го виждам, че е стигнал до брега в една гумена лодка в един водоем и скача от гумената лодка. Ама лодката няма нито весла, нито мотор, нито нищо, но той скача от лодката, стигнал е брега и скача от лодката. Дай Боже, дай Боже. За брат Ясен. Значи виждам го да стои прав и държи на дълга пръчка едно шарено знаме, но не знам на коя държава е, дали въобще е на държава. Или е на нещо друго, защото тя всеки си има някакво знаме и отборите и разни други. Има шарено знаме. Така църква си има знаме. Да. За молитвите за братята и сестрите ни, моли се за най-различни брати и сестри наши близки, виждам едно огромно множество да върви. Това виждам. Искам нещо да ви насърча, понеже ходя и в методистката църква и там четеме слова, които са много насърчителни. Искам да ви насърча да си прочетете в къщи едно слово. Исус Навиев, 24 глава, от 1 до 15 стих. Това е. Как се казваше момчето, Ивало ли беше? Да, ето с тази лодка, хартиената Тони, лодка. Да. Тони. Тони е с лодката, Ивало е с другото на гробка. Ивало с лодка. Две лодки, да. Брат Христо и хартиената лодка. Хартиената лодка. Да. За кой? За Ивало. За Ивало. Да. Значи правилно съм запомнил. Еми, упованието, не знам на кого, може би на самия Ивайло, защото за него се отнася. Той е в кома. Той е в кома. А има ли отношение? Вярва ли? Кръстен е, но като на вярата на майка, каже, че кръстен. Хартия на лодка хора не може да вози. Да, разбирам. Тя се намокри и ще подъде. Става просто домашните, дали домашни около него хората, близките ни, дали вярват? Не знам, тя ще каже дали е вярват, но... Ако вярват, лошо, лодката няма да хартия. Лодката е символ на домашна църква, на домашна група. Нали, кораба е църквата. Ама хартия, а лодка е домашна. Някаква е домашна църква, може да...
да ходи някакви човека в домашна църква и там да има някакви лъжи пророци за какво от баби. Защото по такива домашни групи някакви пострадаха с времето, лъжливи откровения, откровения за женитби, на младежи, после разделиха, разведоха се. Оказва се, че Господ не може да е казал тоя за тоя и след тези месеца се разделят. Значи това не е Божия работа. Казал Господ. Казал го е, ти лъже пророк. И много хора такива по тия домашни групи се объркаха, защото те се разговарят от видения, само видения откровения, а тия видения откровения трябва да се проверяват пред Божието Слово, пред верния еталон. Нали, какво казва Божието Слово по този въпрос? Нали? Или пък някакво друго учение, да се нагазили в друго учение. Нали, внимавайте с тия учители, защото аз съм срещал много фалшиви пророци. И затова съм се обезверил от тия пророци. Пророци, които благодаря на Бога, че ме е предупреждал и рече, ще изтека да ме объркат. Идват и казва, Господ говори това и това. Обаче предварително Господ ми казал, идва при тебе един пророк, аз не съм го пращал. И такъв пророк, като дойде, като му казва, сложи ръката на сърцето, ако излъжиш, ще направиш Бога лъжи, че пане ще говори. Ааа, прощавай ми, брат Петър, прощавай. Какво ти прощавам, къде си тръгнал? Къде си тръгнал? Затова говорят от себе си и казват Бог каза. Не Бог каза. И после се чудат, че се дай когато дошли, после шамарите ли. Това си много обича тази на шамари. Добре. Сега ще завършим и те Бойка, страят Илия, помолим и те Бойка, а други има. Сестра Бойка, другата Бойка. А къде отиде? Господи, за тези, които дойдоха на време и за тези, които закъснеха на края, молим те всички да ги благословиш. Благодаря и сестра Бойка. Да, Господи. Дай съвършено здраве, съвършен мир, сили дай. Идва на време на църква. Молим те за сестра Емилия, която я прескочихме. Молим те за Радостинка, за целия им дом, за сина и за съпруга и за целият дом и род. Благослови ги, помилвай ги, царявай ги, здраве, сили им давай. Молим те за Виолета, нейната приятелка, за Вили Туянова, за синовете и за Валентин и за техния дом. Молим те за всички наши брати и сестри, които не са тук, за ония, които са по болнични легла. Там, където са докосни ги, в този момент да усетят Твоето присъствие и помазание. Слава да бъде на името Ти. И сега, с благодата на Господ Исус Христос, любовта на Бога, съобщението и ръководството на Святия Божи Дух, един Бог в три лица, Свята Тройце, разпусни ни с Твоя мир, амин, да занесем Твоята благодат и Твоя мир в домовете ни, амин, и с всички уния, с които ще се срещнем. И нека да бъде слава на Святата Тройца, слава на Църквата Христова. Молим те, Господи, пази чадата си, пази очистите ягънцата си в България и по лицето на целия свят, от всички църкви и деноминации християнски, благослови и помилвай нашите брати и сестри. Амин. Амин. До нови срещи.